Здравейте! Аз съм отново с нов клип. Клипът, както виждате по заглавието, е новите ми придобивки на Виолета. Не можах да снимам през деня, защото бях на училище, но няма нищо. Така, първото е ръчно изработено тефтерче. Тук е Рокси, а отзад е Людмила. Следващото са много гривни. Първата е ето такава гривна, ето розово и златно. Следващата гривна е ето от тази. Така. Следващата гривна е ето тази. Не знам как да я направя, за да я виждате. Тя е с черни кристали и се разтяга. Следващата, извинете, че говоря тихо, но съм панята и не искам другите да ме слушат. Следващата гривна е ето тази. Ако на някой му пречи, че говоря си тихо, просто да увеличи звука на телефона, от който гледа, или други мобилни устройства, защото говоря тихо и не искам другите да ме чуват. Така, това е гривната. Последната гривна е златна на дупки. Общо взето, това беше. Надявам се клипът ви хареса. Ако е така, дайте една палче нагоре и